цяло и трите пазара, пазара на кафе, пазара на захарни изделия, на шоколади и пазара на бисквити спадат драстично. Стигаме до там, че имаме пазар на бисквити, който е почти с двуцифрен спад спрямо на същите периоди на миналата година, което според нас се дължи до голяма степен на намаляното потребление, естествено, на, на консуматорите. И това намаляло потребление е свързано с общата икономическа и политическа несигурност в страната. Знаете, че спестяванията на хората в банките върват нагоре, което означава, че хората спестяват дори за по-черни и за по-трудни. Т.е. те очакват, не са позитивни в очакването си за бъдеще. И естествено в такива периоди първото, от което се лишаваме, са тези дребни малки импулсни продукти, без които всеки може или си казва, там мога да мина днес и без шоколад, мога да мина днес и без втората чаша кафе, мога да мина и без бисквити към кафето. Така че, за съжаление, 2014 продължава тенденцията на 2013 на спад в потреблението. Но като цяло има обща стагнация, може да се каже, в консумацията, така че България не е изолиран случай от тази гледна точка. През последните две години, поради намаляващото производство, което оказва влияние по-съществено, имаме почти удвояване на цената на какаото за последните две години. Но то не е свързано с конкретната ситуация, е свързано по-скоро с глобалното намаляване на производството на какао. Имайте предвид, че в страни като Кот Дивуа и Гана, дърветата, които произвеждат какао, са над 30 годишни, което е доста като възраст. Те дават продукция, която е доста по-слаба, отколкото нови насъждения. Но за да има нови насъждения, трябва да има стимул за фермерите да продължат да работят в тази посока и да развиват земеделието дългосрочно. България е една от малкото страни, в които бомбоните във формата, която сме свикнали да ги виждаме на пазара, се консумират много повече в сравнение с това, което сме свикнали в Западна Европа. И това се обяснява с факта, че в Западна Европа бомбоните се по-скоро доста формален повод за подарък, докато в България, знаете, бомбоните са и неформален повод за споделяне, за похапване, за подслаждане на следобеда и на вечерта.